от неочакваното в нашето съвремие, отиваме към вечната класика във фолклора ни. Пристигат при нас Величка и Величо Ушеви и директно ни вкарват в българско по-българско с рубриката Фолклорни семейства. Тук са Георги, който вече ни изненада, Диана, тук са талантливите певици на Величка Чаушева от Националното музикално училище Любомир Пипков. Ще ни пеят. Ето,